Здравей, България! Здравей, България! Наживо Григор Димитров. С него разговаря Миролюба Бенатова. Добро утро и на двамата. Добро утро! Добро утро. Да, това е една много дълго чакана среща. За малко се бях притеснила, че няма да дойде моя събеседник. Давай, Мира, слушаме и гледаме с интерес. Но той дойде. В момента имам честта да разговарям с 13-тия в света в мъжкия тенис. Григор Димитров. Интересното в случая, защо казвам, че е 13-тия, защото до неотдавна беше паднал до 40-то място. И всъщност точно когато го бяха отписали, той направи така, че всички да замълчат. Казвам добър ден на Григор Димитров. Много ми е приятно наистина. Искам и се това да бъде един такъв човешки разговор с около тениса, най-вече за тениса, но всъщност това ще бъде един разговор за любовта. Твоята любов. Да. Любовта ти към това, което работиш, това, в което си оставил здравето, живота, времето. Да. Ти казваш, че си изгубил любовта в един момент. Да. Имаше моменти, в които наистина не можех да събера себе си, не можех да се фокусирам, да тренирам по начина, по който ме бил печелившо. Също така нямах и треньор за известно време. Ти сам се явяваш на Уимбълдън миналото лято? Сам, да, с Георги Стоянов. Не сам, с Георги Стоянов. Но да, просто имах моменти в миналата година, по средата на миналата година беше наистина повече психически беше тежко за мен, отколкото физически, както казах. Просто изгубих, как да кажа, своя път към успеха. Тръпката към спорта изгуби ли я тогава? Имаше ли усещане, че... Няма как да изгуби. Тръпката към спорта няма как да се изгуби, защото това нещо го правя от малък и винаги едно от най-добрите места за мен. Каквото да става извън кората, винаги е било в кората. Това спокойно ли ти е така, като чуваш? Да, сега съм много добре чувствам. Да, по средата на кората съм застанал. Но да, винаги дори когато се прибирам с 3-4 дни почивка, първи ден на кората, винаги се вълнувам. До ден днешен. Вече съм 8 години на тура, играя тенис от 3-4 годишна възраст. И всеки път, когато излеза на кората, усещането е специално. И мисля, че това е някой път много по-вълнуващо от самия процес. Как ще се подготвяш, тренировките. Да. Имаш ли предстартова треска? Винаги, разбира се. Всеки от нас. Как я усещаш? Какво чувстваш? Не си гладен. Особено при началото на годината винаги може да усетиш това напрежение, особено в съблекаването, когато влизаш с всички играчи, отиваш в този понеделник, примерно на Австралия, влизаш в съблекаването, никой не казва дума, всеки си върши неговите неща, усещаш как има... Напрегнат. Да, всеки е напрегнат. Дори номер 1, 2, 3 в света, които са... Дори всеки си го казва после в интервю. Днес бях малко напрегнат, да, което е нормално, но мисля, че това накара да бъдем още по-съсредоточени, още по-подготвени. И ме кара да се чувствам още по-щастлив, защото това е нещо, което търся в себе си, в играта. Тогава се чувствам още по-жив, още повече се вълнувам и карате да бъдеш по-добър. Твоя матч, твоята среща с Надал, полуфинала, всъщност хипнотизира целия свят. Ти нали знаеш, че има една шега след този ден в България? Чух я. Почва. Има един българин, който само работи, така ли беше нещо това? Това е едната шега. Коя другата? Значи има две. Да, че днес само един българин работи е ясно, другото е кога ще отработваме. Защото всъщност всички останали не работихме. Много дълъг този матч. Да. Това ли ти е най-дългият матч? Може би това е един от най-дългите матчове, със сигурност, но може би по-късно усетих, че е дълъг. В смисъл, по време на матча си толкова съсредоточен в матча, следваш тактиката, следваш какво трябва да направиш.
И за мен беше един от най-интересните матчи, Ти не изглеждаш изморен. Да ти кажа честно, не бях изморен. Въпреки, че може би следващите дни, когато се отпуснеш, знаеш, че нямаш турнири, знаеш, че не трябва да се обържаш рано да се подготвяш. Колко часа спа след това? 2, нямаше и 2. Може би матча го играх 20-30 пъти в главата си веднага, след това беше много тежка вечер. Обаждах се на майка ми и баща ми, просто говорих с тях. Да, просто нямаше как, не може да спа, просто чуех се къде ли съм сгрешил, какво ли лошо съм направил в матча, кое може по-добре да направя, но колкото пъти да го мислех, колкото пъти да минавах през този сценарий, толкова пъти се чувствах удовлетворен от себе си, защото наистина играх на важните точки, играх както трябваше, използвах важните моменти, но просто беше малък шанс накрая. Тази загуба усети ли я като победа? И да, и не. За мен беше чудесно да видя, че издържах 5 сета, че след първи сет продължих да вярвам в себе си, продължих да играя добра игра. Просто усетих, че заслужавам матча. Това е, че го заслужавам, не защото наистина загубих матча. В смисъл, в тениса винаги има само един шампион. Това е. Но все пак, няколко дни след това можех вече да помисля малко повече върху плюсовете и минусите. Може би най-големият плюс е, че в този момент вече спряха да казват, че ти си лиглюто или гаджето на еди коя си. Може би за големите в тениса ти си се родил на този матч. Има много матчове, според мен, които съм играл, но въпросът е за мен важната част в момента е постоянството. Постоянството не е само това, толкова дълго време отнема на един играч да започне да играе, в смисъл един много добър тенис и всеки малко много да почне да се плаши от него, което е важно предимство, особено психологически, когато примерно влизаш в обикалната, всеки те гледа по по-различен начин вече. Когато влезеш в матча, 20% вече от матча е твой. Това са малки детайли, които само ти самия като играч можеш да ги забележиш и са важни за него. Казват, че твоята игра е станала по-проста, но по-стабилна и че всъщност психиката този път показва си различна психика. Дори Борис Бекер казва, че най-накрая видяхме този Григор, това постоянство и тази психика, които очакваме от момента, в който той се е появил. Работа. Всеки има различен път, на всеки явно му отнема различно време да достигне каквато и да е цел да имаш. За мен целта беше изцяло да съм първо физически, да съм добре, да мога да издържам всеки един мач срещу който да било, колкото и трябва да се играе. Второто беше наистина да опростя някои от ударите, които са, и третото е тактиката. Тактиката единствено можеш ти самия с треньора да определиш и също по начина, по който тренираш към даден матч. Ти на пресконференцията каза наистина няколко пъти думата постоянство. Пак мога да повторя. Дисциплина. Проблем ли ти беше постоянството? Да, когато примерно когато нямаш примерно стабилен отбор, е много трудно да имаш постоянство. Знаеш, примерно миналата година, когато нямах треньор, беше много трудно да бъда постоянен. Ти нямаше, защото го уволни. Да, но докато намериш подходящи, не може. Просто не искам да се кажа, че имам треньор, а искам да направя нещо стойностно. И знам, че за мен беше важно да избера правилния човек. Фитнес треньор винаги съм имал поне едно нещо, което винаги ме е крепял и винаги е бил до мен, е моят фитнес треньор Себастиан. Той винаги е бил изцяло до мен, вече 7 или 8 години се познаваме и поне знаеш, че има едно нещо, което е сигурно. Физическата подготовка, да, и вече останалите неща да намериш подходящия физиотерапевт, треньор, също така място, където ще тренираш. Всички тези неща дават голямо влияние на един спортист. Място, където ще се подготвяш. Твоят треньор, той е бил треньор на този, който е в момента номер 1, на Анди Мъри. И така. Дани Вълверду, ако не греша името.
Той ли е магиосника, човека всъщност с когото ти намери най-добрата химия, защото казваш, че ти тренираш много усилено, че оставате да тренирате и след тренировките, а той самия казва, че за него е много важно ти самия как се чувстваш и извън корта. Така, но няма магия, няма магически пръчета. И преди съм имал добри резултати с други треньори, но с Дани просто, както каза, наистина химията ни от самото начало беше много, много добра. И разликата ви е само 5 години. Разликата е само 5 години. Разбираме, че добре може да говорим на един език, което е добре. Но също така не трябва да се забравя примерно какво съм правил през последните години, тренировките, които съм вложил, усилията, които съм дал от себе си за това е наистина постоянство, което се е насъбрал от предишните години с тренировки, с фитнес. И също така, когато започнахме с него, всичко беше адски просто. И двамата бяхме на просто една страница и не сме се замислили, честно си призная. От както сме започнали, просто гледаме да си вършим програмата. И да, и комуникация. Комуникация е най-важните неща. Имаме период, в който не искаме нито да се чуваме, нито да се виждаме, което мисля, че е много здравословно за една връзка между треньори и тенисист. Вече когато сме заедно, наистина се започва. Той казва за тебе, че освен, че си голям талант, си приятна личност и казва, че това е рядкост. И затова те питам за личния, за близкия човешки контакт. Виждам, че си обграден отново от хора, които са те харесвали, като твоята менеджерка, вече бивша, Нина. Да. Тя се появи в твоето близко обкръжение. За публиката това е онази руската жена. Тя никога не допуска. С нея тя беше първата ми агентка, мисля, когато бях на 14 години, започнах с нея. Аз лично оценям приятелите и хората, които са били до мен в всяко едно положение, нали, когато съм бил 100 в света или когато бях 8. Така съм и до ден днешен. Стана ясно тук тези дни, че пак няма да играеш за Купа Дейвис. Тоест, пак се повдига темата за твоето отношение към българския национален отбор по тенис. Достатъчно ли си патриот? Защо няма да играеш и съжаляваш ли, че миналата година не игра в България? Не искам, няма смисъл да съжалявам за неща, които вече са минали. Винаги, когато мога, искам да помогна на отбора. Но просто в момента наистина имам целите ми са съвсем различни. Плюс това имам отбор, в който искаме да направим нещо голямо и трябва може би да се направят някои жертви в момента. Нямам нищо против, примерно Дейвис Къп или играчите или който да било. Някой би казал, България ли толкова реши да жертваш? Когато да съм жертва, още имам български паспорт. Нося герба отзад на телефона си. Мисля, че няма, да се признам честно, не виждам какво друго трябва да показвам. Просто си върша моята работа в момента и както казах, имам приоритети, които са ми важни. Мисля, че съм доказал, че съм достатъчно патриот. Ти казваш, че си готов за номер 1? Или че това ти е целта? Със сигурност това ми е една от целите, но в момента всеки турнир, който играе, наистина, пак повтарям, постоянството. Турнирът от големия шлем винаги е бил на радара ми, винаги съм искал да спечеля турнирът от големия шлем. Няколко пъти вече бях близко. Така че продължавам същия дух. Как от момчето, което чупи ракети и поблъсква леко съдии, всъщност се превръщаш в мъжа, който говори за постоянство, дисциплина и е хладнокръвен на корта? И ще успееш ли да го задържиш? Само аз мога с действия да го покажа. Да говоря няма смисъл от празни приказки, но в смисъл много неща, когато почваш да озряваш така в корта, в играта, почваш да оценяш някои неща повече. В смисъл, все пак в момента съм на 25. Се надявам, че още дълги години ще играя тенис и не искам да изпускам никой от тези моменти, които са много повече ги оценям, много повече оценям всяка една победа в момента, всяка една загуба. Уча се от тях и искам просто да дам максималния шанс на себе си да стигна до където искам.
Какво ти написа Роджер Федерер? Хубави думи. Хубави думи. Не искам да споделям. Това за мен са лични неща. Питам те, защото ти каза, че всъщност това е, може би, голямото ти признание. Неговия СМС след мача с Надал. С него винаги сме... А ти си все пак малкия Федерер. Да. Винаги с него сме поддържали връзка, но дори и с нашия дует, който беше. Но наистина го оцених като играч и може би после малко по-късно се замислих като приятел. Но те думи, които наистина знам, че са искрени от него, защото просто винаги съм го имал за идол, винаги гледам неговите мачове. Няколко пъти използвам дори от неговите тактики срещу дадени играчи, което е чудесно, но да, наистина беше много приятно. Кога спря да те боли, че те сравняват с него? Много отдавна, да се призная честно. Вече толкова години съм на тура. Доказал съм, че не съм втория Роджер и просто няма начин, няма как да почнеш да сравняваш човек с 18 титли с големия шлем с някой, който примерно тук що за втори път играе и полуфинал на голям шлем. Да, ти казваш, че все пак първият ти успех и нахлуването ти в мъжкия тенис ти е било малко неподготвен си бил. Да, със сигурност. Да. Бях 17-18 годишен. Вече след няколко мача се чувствах, че съм горе-долу там, но няма толкова работа трябваше да мине след това. Просто, че направо не ми се мисли в момента. Затова, когато гледам също така, някои от моите играчи в момента не правят смисъл някои от грешки, които аз съм правил и явно служа за добър пример. Не мога да не те попитам за Никол, за радост или за ужас на нашата публика. Къде е тя? Остана да си доспи. Почива, разглежда църквите сигурно в София. С майка ти добре се разбират? Да, очевидно. В Хасково ще заведеш ли? В момента едва имам време да тренирам. Всичко друго го оставам на втори план. В момента гледам да се фокусирам изцяло за мача в четвъртък. Вече, ако стане време, може би. Очевидно връзката ви е хармонична, защото това също е важно за твоето усещане. Да, не е лесно. Със сигурност, когато имаш така натоварена програма и човека до теб също има адски натоварена програма, не е лесно със сигурност, но когато има разбирателство, нещата са малко по-плавни. Това е от нас. За сега аз се надявам да си продължим разговора и неофициално. Чухте Григор Димитров. На него му предстои първа среща след 3 дни на турнира, за който е той в България. Пожелаваме му успех. Колеги. Благодарим ти, Мира. Поздрави на Гришо и от екипа в студиото. Едно интересно интервю, на което станаха свидетели зрителите на Здравей България. Григор Димитров пред Миролюба Бенатова.